Готови ли сте за първи рунд? Очакваме силен матч. Балбоа излиза от тъгъла си и се нахвърля върху Клабър Янг. Нанася леви и десни в лицето на Клабър. Какво страхотно начало. Още един удар. И още един. Това не е онзи Роки, който очаквахме. Фантастичен. Още един десен. И още един. Цели се в главата на Кламбърланг. Кламбърланг не знае какво става. Той е смаян от този стил. Вижте какви удари отнася. Не може да притисне техничния претендент. Невероятно е. Тази десница е като механичен чук. Хайде. Кретен такъв. Хайде, удари ме. Роки продължава да нанася тежки десни. Рок, притисни го. Разделете се. Разделете се. Тежък първи рунд. Тежък първи рунд. Роки нанася серия от леви и десни върху главата на Ланг. Публиката напълно обезумя. Роки раздава серия от леви и десни по главата на Клабър. Невероятен матч. Това е вечерта на Роки Балбоа. Не мога да го върна в ъгъла му. В края на първи рунд настъпи пълен хаос на ринга. Ланг иска още. Не може да осъзнае, че рунда свърши. Добре, добре. Изглежда страхотно. Само не откачи и ще успеем. Ще те убия, човече. Много е силен. Ще го убия, ще го убия, ще го убия. Ще ти се нахвърли яростно, нали знаеш? Да. Не спирай да го атакуваш. Не му давай почивка. Удръж и бягаш, удръж и бягаш. Ланг е в ръцете му. Мисля, че Ланг не разбра какво става през целия първи рунд. Започва се. Конгът за втори рунд. Сега Ланг се нахвърля върху Роки. Сега Роки. Роки продължава да раздава леви и десни. Сега раздава десни в центъра на ринга. Десен в главата. Направо го зашимети. Убий го, убий го. Махни се оттам. Добре, добре. Хайде, разделете се. Какво правите? Какво правиш? Хайде, хайде, Балбоа, давай, давай. Дигни ръцете. Хайде. Този десен отново нарани Роки. Какъв матч! Притиска го въгъла. Сега Балбоа е в беда. Спри го, по дяволите, спри го. Хайде, Роки, хайде! За сега този рунд е на Клабър. Балбоа е на земята. Ставай, ставай, по дяволите. Хайде, хайде. Бен, дали ще успее да стане? Ще може ли? Той е в беда. 7. Клабър го атакува. Нанася му още един ляв. Десен. Десен. Още един десен. И Балбоа отново на земята. Спрете мача. 6. Ставай. Нищо не си видял. Има още. Има още. Пак се започва. Клабър го връхлита. Хайде. Нищо особено, нищо особено, нищо особено. Нищо особено. Ти трябва да си... Луд съм. Не, ти си глупак. Може да съм глупак, но не се задъхвам. Той е глупак. Глупак. Невероятно. Как може да се съвзема такъв побой? Какво правиш, по дяволите? Какво правиш? Това е стратегия. Ето какво знам какво правя. Той трябва да дойде при теб. Ти си шампионът. Той нищо. Мое. Стой лице в лице с него и той ще те убие. Не е героизъм да ти откъсне главата. Започна да се уморява. Започна. Не дай да хъбиш ударите си. Измори го. Не се опитвай да го свалиш с един удар. Използвай главата си. Измори го. Наш е. Той е наш. Знам какво правя. Кълна се, знам какво правя. Не ми казвай какво мислиш. Излез си го направи с настървението на хищник, разбираш ли? Да. Откъсни му главата. Той е просто човек. Бъди повече мъж от него. Довърши го с настървението на хищник. На хищник. Отгоре и отдолу. Отляво и отдясно. Започва трети рунд.
Личи от сега, че ще е тежък. Този рунд е мой. Мое. Този път ще те довърша. Ще те довърша. Италианска кранта. Хайде. Ще те пипна. 3 последователни десни удара по главата. Хайде, махни се оттам. Хайде. Махни се оттам. Хайде. Удари го, удари го. Хайде. Давай, давай. Още. Още. Хайде. Той се самоубива. Не се самоубива, вбесява се. Целият свят гледа. Хайде, нокаутирай ме. Нокаутирай ме, де. Хайде. По-силно. Не можеш ли по-силно? Не! Махни се оттам. Роки! Давай, удари го. Да! Майка ми удря по-силно. Хайде, удари ме, де. Хайде. Удари ме силно в лицето. Хайде, давай. Давай, шампионе. Хайде, давай. Не си страшен. Не си. Ти си нищо. Роки! Роки! Сега разбирам каква е стратегията на Роки. Накара Клабър да се отпусне. Ланг пропуска. Вкара го в капан. Сега Роки раздава удари и то какви удари. Направо го повдига от земята. Невероятно. Напълно е полудял. Ланг е объркан. Хайде. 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 Залата се взриви. Ставай. 5, 6, 7, 8, 9, 9! 10. Край. Ето го новият световен шампион в тежка категория Роки Балбоа. Роки е изтощен. Дами и господа, победител с нокаут Добре ли си?